Topката. Калуянчи, вземи топката, не плачи. Вземи топката и карай кош. Карай кош, Калуянчи. Калуянчи. Ако вкараш кош, ако вкараш кош, ще ти дам колата. Ще ти дам колата, ако вкараш кош. Та просто ще се... Хайде, ла. Хайде, са вкарай кош. Вкарай кош с топката, тати. Карай кош. Давай. Скочи. Скочи. Трябва да я хвърлиш. Хвърли, хвърли. Хвърли, хвърли. Бумба, дей, браво. Айде пак. Я пак, пробай пак. Сам. Я пробай сам. Виж. Е така. Айде, Калуянчи. Йо, да пробваш. Калуянчи. Тръгваш ли си? Погледни ме. Защо плака? Защото беше момичето. Къде отиваш там? Няма да пипаш момичето. Няма да биеш момичето, само... Мога да играем баскетбол на малко. Стига с тази кола. Много е скучно. Не, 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 кола! Много е скучно. Да. Той се катери, пускаш се по пързалката. Я покажи на мама как се пускаш по пързалката. Сам се качваш и сам се пускаш. Я покажи на мама. Айде, бързо, бързо. И ще пуснем и колата. Точно така. Покажи на мама. Бързо. Покажи, покажи. Айде, качвай се. Качвай се. Мамо, виж. Виж какво прави Калуянчи. Браво. Айде, пускай се. Пак, айде, пак. Хареса на пързалката накрая. Тати. Айде, тати, не. Ама, айде, качвай се ти. Качвай се. А на бутото не ще ли? Не ми скача много малко. Айде. Качвай се. Той вам подскача на глупавия батут. Айде, айде. Следващия път ще пусна ми и колата, ако искаш оттам. Айде, давай, качвай се. Сега ти, после ще пускам на колата. Хайде! Браво! Никой не се интересува от тази кола. Само ти. Не, не, всеки, който се заинтересува, бива набиван. Калуян ги бие всички желаещи за колата. Малки и големи. Да, с колата се парзаля.